Здравейте от Калараш. Само да ви кажа, че Калараш се намира от другата страна на река Дунав срещу Силистър. Защо сме тук? Тук в Калараш от 2005 година се работи по трансгранични проекти между България и Румъния. Какви са те? Сега ще разберем от госпожа Минко. Бунасара, Думнаара Минко. Добър вечер, господин Петков. Благодаря ви. Госпожа Минко е директор тук, а Славена Желева ще ни превежда. Здравей, Славена. Здравейте. От колко години се работи по трансгранични проекти тук в Румъния? Динкът сами се докраза и че. Бирол регионал пентру копарарea трансфронталиера функционează în Călăraș. Регионалният офис за трансгранично сътрудничество в Călăraș функционира от 2005 година в Călăraș. Din 2005. Am derulat împreună proiecte. Заедно сме изпълнявали три трансгранични програми по ФАР. ФАР SBC 2004, 2005. ФАР 2006, 2007, 2008. Din 2007. А от 2007 година нататък мониторизираме програмата за трансгранично сътрудничество 2007-2013 между Румъния и България. И тук говорим за тази програма 2007-2013. Говорим за програмата Интерек 5А, която в момента се финализира. Последните разходи по тази програма, които трябва да бъдат направени до 31 декември тази година. И с всички сили се подготвяме за програмния период Интерек 6А. Аз менционах в кадру бюроului. Бих искала да кажа, че в рамките на секретариата работят както българи, така и румънци. Заедно работим от изключително много време и се надявам, че на пограничния регион ще видите много проекти, които са изпълнени в нашия програмен период и по нашата програма. Да, семена, фачем екипа и на нивел централ, по цели две цари, астфел. Всъщност, правим екип заедно с две министерства от България и Румъния, с които заедно изпълняваме тези програмни периоди. Министерството на регионалното развитие от Румъния е в функцията си на управляващ орган по програмата, а съответно МРРБ, Министерството на регионалното развитие и благоустройството от София, изпълнява функцията на национален орган по програмата. Като тук искам да кажа, че едно добро сътрудничество свършва с добре изпълнени проекти, които са наистина релевантни за трансграничната зона, което и ние всъщност искаме. Така, и сега, Силвена, искам да ни разходиш. Всъщност, аз решавам да кандидатствам по даден проект. Примерно аз съм община или фирма. Идвам тук при вас ли? Как започва пътят на един проект? Пътят на един проект започва с подаването му, като искам да кажа, че преди самото му подаване ние даваме своята помощ за самото подготвяне на проектното предложение, след което този проект постъпва, се подава в една електронна система и започва неговия цикъл на живот, което означава, че минава проект оценка, след което се селектира дали той е допустим или не е допустим, след което минава етап на договориране и се подписва договора за финансиране. Идвате тук при нас, като сега ще ви покажем, след като се подпише самия договор за финансиране, всъщност проекта влиза в изпълнение. Това е отдел финансов менеджмент, на който аз съм ръководител. Всеки един трансграничен проект трябва да има задължително български и румънски партньор, като от нашите колеги винаги има колега от финансовия отдел, който се занимава с него и отговаря за този проект в частност, и колега от отдела за изпълнение на проекти, който ще видите след мъничко. Тук се решава всъщност, ще бъдат ли дадени парите или няма да бъдат дадени? Не, тук се решава какви пари ще бъдат дадени, дали тези разходи са допустими и какво се случва с проекта оттам нататък. Ако има някакви проблеми, бенефициента може да дойде при нас, да попита това правилно ли го правя, това не го ли правя правилно. И да видим другите стани, и да видите, да разкажете пътят всъщност на този проект. Пътят на този проект, тук бих искала само да се спра да ви покажа някои от събитията, които сме организирали. Организираме събития и в България, и в Румъния, в рамките на секретариата. Както виждате, тук има много снимки.
Имаме организирани събития в Балчик за Деня на европейското сътрудничество. Имаме организирани конференции в Крайова. Имаме организирани много събития в цялата трансгранична зона. Децата много се радват на нашите събития. Нека да ви покажа сега отдела за изпълнение на проекти. Тук се случва другата част от магията, която в изпълнението на проектите. Тук е техническата част. Колегите, които се занимават с това, бенефициентите да си подготвят добре документацията, техническата документация, обществени поръчки и така нататък. Която също се е свързана с финансовия менеджмент. И от тук къде отива моят проект? И от тук вече проектът е в изпълнение. Проектът генерира разходи и има видими резултати след като приключи самия проект. А кой контролира всъщност тези разходи? Пак вие ли? Не, има си контрол, отдел за първо ниво, които проверяват румънци и българи. Тоест, българите си имат контрол на първо ниво от МРРБ, а румънският контрол на разходите е в рамките на тази институция, но друг отдел. И само да кажем на нашите зрители, че вече започва новия програмен период, и трябва да си подадем до кога документите, ако искаме да кандидатстваме. Срока за първата покана за набиране на проектни предложения е 11 септември. Като ние ще организираме също събития, за да може бенефициентите да зададат своите въпроси. Постоянно имаме отворен хелпдеск, който отговаря на въпросите, които задавате. Така че, моля, задавайте си въпросите, за да имаме хубави проекти в изпълнение в последствие. Така, това е от Калараш, меката на трансграничните проекти, така ли? Да. Мариана, към теб.